Добре дошли още веднъж на едно от най-изтънчените ревюта на Зарко Рае. Доброто на всички! Доброто на всички! Добре дошли на петъч с Зарко. Днес ще избираме най-добрата зърнена закуска. Зърнената закуска трябва да те накара да станеш в тегло, да сложиш прясното мляко, да сложиш зърнената закуска и да се усмихнеш на деня. Твоята зърнена закуска не го прави това, значи не е хубаво. Начало смятам, че най-добрият стандарт от това да казвам на оценка на зърнените закуски е Несквик. Кой не харесва Несквик? Витамин B3, B5, Iron, To Help. Желязо има вътре. Имате яки неща, които трябва да нарисувате. Това ми бяха на нелюбимите неща. Да гледам отзад на птито, какво има. На 30 грама, които 30 грама, вие няма да сложите 30 грама, защото е една лъжица. Сложите 5 лъжица. Протеин. 8 грама. Так. Валихидрати. 22 грама, от които... А не, имаме 75 грама. От които 20 грама са захар. Пощо осъзнах, че това е економин. Кое е економичното на... Колко грама е това? Толкова е економично, че не пише цена. Да. Взимаме това. Ние слязахме да оставим другите и скачваме, защото осъзнахме, че и тука има детски кът. Вау! Така. Защо избрах Nesquik да е първо? Nesquik мисля, че е страхотен бейслайн за това как една зърна закуска трябва да изглежда. Вижте, жълто, набиват се на очи. Номер 2. Това кафявото единствено и само може да са на зайчето, съкровените шоколадови топки. Оу. Знаете ли какво съм харесал винаги? Да не мога да отворя кутията. Не, да отварям кутията. Винаги ми е било като анбоксинг. Всякът го изядих това и се викам, а ще има ли играчка? Помните ли преди години имаха някакви играчки, някакви дискови имаха тук? Това е. Ако трябва да следвам техния portion size, за деца е от 6 до 7 лъжички. А за adults, или за тези от вас, които не знаят английски, ето бе, виж колко сме образователни тук, бе. Това са за възрастни. Adults означава възрастни. Yes. По самия фон на бялото има кафяво и виждате как започва леко да се пуска от какаото. Просто... Казах ви, това е стандарта просто на една наистина хубава закуска. Аз забравя да ви кажа критериите. Критериите са вкус, разтворимост, цена. Няма да го пробваме, като е разтворено, а просто с една шепа. 9 от 10. Разтворимостта е невероятна. Самото прясно мляко става какао. 9,5. Тъй като това е Nesquik, всички знаем, че цената му е доста висока. Вие плащате за марката, за вкуса. Май беше на промоция този път. Nesquik 4,49. 7 от 10 е цена. Закуска е тази. Няма artificial colors. Т.е. няма добавени на леди цветове. Също така, отзад, какво знаем? Няма сутрешна игра. Аз как ще се събудя малкия мозък? Валихидрати 80 грама, от които 25 грама са захар. Следващото е Fruit Loops. Изглежда доста цветни и едновременно има някакви супер сивите, които те карат просто да си хаеш. Не мало, няма да ходя на училище днес. Вкус. Човек, все едно ям развалени жили бони. 2 от 10? Мисля, че трябваше да отбележа нещо. Самия факт, че отзад има юникорн, еднорог, просто трябва да е като идеята за еднорозите. Те са яки, както и самата опаковка, но не съществуват. Не е хубав вкуса.
Изчакваме една минута за разтворимост, да видим дали някакви цветове поне ще излязат. По-добре са, но представете си, че едете зрънчо, но зрънчото е с захар. 5 от 10 за разтворимостта и вкуса вътре. 5,99! Както че никога не съм го виждал в рекламите на Nestle. Да, не знам как да реагирам, защото току-що я намерих именно тази реклама. И рекламата изглежда мега яката, но както винаги в България мисля, че сме нямали. На Чока Пик, между другото, никога не съм виждал реклами. И винаги съм се чудил именно това куче какво е. Какво прави и защо е куче? И защо имаме кафеви щупли за ядене? Не ли малко става? Примерно, ако аз трябва да правя някакъв дизайн на някаква зърна закуска, ще да бъде с колички. Те ще са пълни с протеин. И примерно, ако едната кола е червена, ще да е ягода. Ягода, разбирате? Винаги са били доста привлекателни и винаги вкуса е било много хубав на тези. Даже бих казал, че е малко по-добре вкуса от на Nestle. Сега ще кажете, добре човек, взел си 40 кутии. Защо си фаш по толкова малко? Защото съм на диета. Окей? По-малко от минута и вече започва да се разтваря и да стана какао мляко. Вкуса е 9,6, разтворимостта е 9,2. А не тази бележка. Nestle ша, може би шуплички, не знам, 4,49. Пак казвам, намалено е и това ме навежда на мисълта, че Nestle и Choco Pix са на една и съща компания, има логика да са една и съща цена. Тък, да, цената е 7,10. Едно от тия да им дам шанс. Това е дракон, но всички знаем моята просто за мен драконите, не съм да се разочарова. И затова това го гледах по Super RTL, не знам дали сте гледали тая реклама, тая програма, беше за детски анимациите. Я даваха тая реклама. Die sind groß! Rückseite gibt's lustige Wintersport-Comics und in jeder Packung tolle Aufkleber zum Sammeln. Doch das Leo Packung. Protein 4, weil ich hydrate 90. Тъй като следващата никога не съм я пробвал, а както виждате има тигър тук, реших да отидем в джунглата. Чухте ли го това? Близо е. Ето вижте го. Ето го. След като се е изхождал, се е забърсвал. Виждате ли го това? Виждате ли го? Аз ви казах, че е там. Но оцелява ли на предела с Зарко Райот? Frosties! No artificial colors. Но нека се върнем на главното. И това е, че отзад е хиперскучното маняци. Кой е дизайнера на това нещо? Natural Games, Grains, а само за гейнс мисля. И Ростен Толстет. Как ще надъхаш едно дете го еде това нещо? Това защо е вкусно, е? Има един сладък вкус, после леко пада и после остава афтертейста на кормфлекса. Тони, не знам какво си ги правил тия кормфлексове, но кутията е едното нещо, по което детето ще си вземе зърната закуска. Оправете си кутията. Не знам как да го опиша. Представи си, че сложите в прасното мляко не мед, а захар. 3 от 10. Обаче без прасно мляко 8,5. И цената 5,79! Lion. Според мен това е най-хубавата зърна закуска. Lion, който е отворен, ще се опитам да не му дам 10-10. И вижте, белтъци, почти 9. Почти 9, да, хора.
валихидрати 74. Това е най-малкото всички. И мазнини, това не угледа. Да. България. Това е нашата камбана, знаете ли? Аз не знаех, че това е нашата камбана. Вижте, тук има лъвчета. Интересно! Защото и тук има лъвчета. Идате ли? Не след... Какво трябва да направя, че да работим заедно? Да, знам, аз съм малко по... искрен с всички продукти. Но пишете ми едно имейлче. Какво харесвам в лайн? Вкуса, номер едно. Обаче, имам едно голямо но. Самия бар на лайн въобще не ми харесва. Другото нещо, което харесвам, е именно тия малките топченца на лайн. Сещате ли са деца покрити в шоколад? Е, за тях говоря. Липсва 0,2, защото 5 секунди след като си го изял, вкуса се заминава. Тоест нямаш много aftertaste. Току-що го сложих и виждате ли как започва да се разтапят? Е, това е. Е, това е просто... Стопляме се душичката. Някой път смука ли... Окей, добре, променям думата. Някой път оставате ли си го в устата да се разтопи и после изсмуквате вкуса? Само аз ли го правя това? 10. Да, 4,49. Това е за вас. Тия фитнес работи, може да ги тестваме ли? Кой яди с желание на тия работи? Да, да, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, помогнете ми да стигнем до 100 000 абонати и до следващия петък. Peace.